Днес ще ви покажем един пентхаус в квартал Кръстова Вада. Клиентите закупиха имота с Triarch Estate. А ние от Triarch Design изготвихме интериорен проект и извършихме Project Management на реализацията. Вече сме в апартамента на Теди и Дидо и искам да обърнете внимание, че от асансьора влизам директно в техния апартамент. Аз пък реших да потренирам и се качих по стълбите. Здравейте! Много ви благодарим за възможността да покажете вашият дом. Здравейте, добре дошли. Искате Добре, да го добре. разгледаме заедно? С удоволствие. Хайде. Сега сме във входното антре и искам да обърна внимание на едно от моите най-любими неща тук, а това са високите тавани. Да, реално това беше също едно от нещата, които ме впечатли, когато видяхме имота за първи път. Целта беше да ги запазим така и не да ги смаляме, за да може да запазим обема на имота. Някои от вашите характеристики на антрето са, всъщност искахме да оставим максимално много светлина да влезе от хола, затова реално избрахме стъклена врата. Другото интересно нещо за имота е, че всъщност има два входа. Първият е тук, който е стандартният вход, и другият е, че има асансьор, който... От който аз преди малко излязох. Точно така, да. Който реално ползваме 99% от случаите. Освен асансьора, начинът, по който искаме да изградим антрето е, искаме да приоритизираме място за складиране на вещи и обувки и така нататък. И да е удобно и приветливо място в момента, в който някой влезе в къщи. Затова има и голямо огледало, което съответно внася уют в момента, в който някой влезе в къщи. А какво ще ми кажеш за този гардероб? Това не е гардероб, това е импровизирано мокро помещение. Реално това беше ниша, която затворихме, за да може да я държим някъде по-наскрито, перални, сушилня, котле и така нататък. Но да, получи се много Ефектно. много ефектно. Дидо, в момента сме във вашата дневна зона. Искам да споменем, че всъщност в началото този апартамент е бил с 2 спални, нали така? Да, точно така. Само че едно от нашите изисквания, когато търсихме имота, беше да е 4-стаен. Реално този имот, когато го купихме, беше 3-стаен, но хола беше достатъчно голям, което ни позволи реално да отделим трета спалня, която всъщност в момента ползваме за офис. След като я отделихме, все пак остана достатъчно голямо пространство, да, за да може да имаме реално да имаме холна част, трапезария и кухня. Съответно тази стая е където е отделената спалня. Тук се формира холното пространство с секцията, която е по проект на Triarch, разбира се, както и целият имот. Аз искам да попитам, този кът ползвате ли го? Да, точно така. Този кът е най-новото попълнение в имота. По принцип там стояха играчките на дъщеря ни. Тя вече малко по-порасна, така че ни позволява да имаме нещо за вас. възрастни, да. Какво можеш да ми кажеш за кухненската част? Кухненската част, съответно имахме доста казуси по това как да направим и да конфигурираме самата кухня, дали да е геобразна с остров или така. След консултации с Triarch съответно избрахме този вариант, просто защото отново едно от изискванията ни беше да можем да оползотворим максимално пространството. Съответно тази конфигурация с кухня на цялата стена, остров пред нея и трапезарна маса залепена усвоява много добре пространството и ни позволява да има още повече място за игра. Искам да споменем и хубавата тераса, която имате, с много красива гледка. Да, това е другия парти пис на апартамента, ако мога така да се изразя. Реално имаме панорамна гледка към доволна част от столицата. И към Витоша. Малка към Витоша. Към Лозен планина е по-голяма. Но да, определено гледката се заслужава много. Дидо, вече сме във вашия мастер бедрум. Забелязвам, че тук няма гардероби. Да, това е интересно. Причината е, защото имаме дрешник, който е специално за дрехите, джаджите, джунджурите и чантите
нашето семейство. Съответно, това позволява стаята да няма гардероби и съответно да изглежда още съответно да изглежда по-голяма. Имаме само малък шкаф и леглото с нощни шкафчета и така. А всъщност там имате и баня с тоалетна? Да, тук има баня с тоалетна, една от двете в апартамента, другата е в коридора. Тази е за родителите банята с тоалетната, другата е за дъщеря ни, за гости. Ние ще покажем след малко. Дидо, Теди, благодарим ви за доверието да разработим проекта на вашия дом и след това да го реализираме. Ако можете да споделите няколко думи за работата с нас и за целият процес. Реално най-важното нещо за нас беше да намерим партньор в това начинание, на който може да имаме доверие. Съответно затова избрахме Триарк, тъй като когато го правихме, ние реално не бяхме много в България, в София на място. Искаме да се доверим някой да го направи от разстояние. Тук може би е интересно да споменем, че вече сте в България, живеете си в вашия апартамент, но в момента проектираме вашата къща. Да, точно така. Макар и малко време изкарахме тук, решихме да закупим имот, който е къща в покрайните на София. И тъй като останахме много доволни от първоначалния процес за този апартамент, съответно решихме да ви се доверим втори път. Процесът на самото проектиране мина плавно и безпроблемно, а можете ли да споделите за реализацията и услугата ни Project Management? Да, реално, освен самия дизайн, това, което искахме със сигурност да имаме като пакет, беше Project Management, тъй като нямаше как да бъдем на място и реално да организираме всичките доставки и изпълнението. Там ни помогна изключително много и всъщност човека, който движи целият проект, беше архитект Хасанов. Реално благодарение на него успяхме да изпълним проекта. Вашия нов проект в момента е в реализация. Какво може да ни разкажете? Има ли нещо по-различно от предния проект? Като услуга и като начин на работа? Да. Не, реално сме избрали същите услуги, които избрахме първоначално. Дизайн с визуализация с Project Management. Като същия човек, който, архитект Хасанов, който прави тук, координира процеса, също координира процеса и на новия. Като даже втория път вече нещата се случват още по-спокойно, тъй като вече се познаваме, работили сме заедно, той знае ние какво искаме, какви приоритети имаме и повечето решения се случват още по-лесно, колкото тук.